Изключително много зрители, доколкото разбирам. Полковник Марков, вие полковник ли сте? Редник. А защо се изписвате като полковник? Вижте, почвате да приличате на тези... При нас идваха такива наркомани, журналисти, които не са завършили журналистика и през цялата компания задаваха един и същи въпрос. Вие удивително започвате да приличате на тях, което малко ме смущава. Мислех, че нивото е по-високо. Разбирате ли? BTV би трябвало да държи по-високо ниво от тези другираните, които щяха да ни порят с ножове, журналисти, изпратени от господин Пеевски и от господин Борисов. Те казаха, че са изпратени от тях. Впрочем, имаме записи, всичко. Хора, които не са завършили журналистика, но идват с ножове да ни колят така. Вие зададохте току-що същите въпроси техни. Тук са хора с дипломи по журналистика, така че надявам се това да е причина да приемете поканата ни за интервю. Защо тогава дипломите ви не ви издигат и ви принизяват на това ниво тяхно? И няма ли приоритетни проблеми в България, като наркомания? Всички проблеми ще